пред треньорския екип на ЦСКА 1948. Ето, че тук рано-рано резултата в столичния квартал Надежда, открит Радослав Кирил, се разписва. Се превръща в гола тук като за начало. Проблемите дойдоха за... Или поне така ми се стори, че има засада на Марио Топузов и все пак паса на Топузов е за Радио Кирилов. Омар Баев също, топката е във вратата, 2 на 0. Ето тук е въпроса дали... Не. Няма как да има засада срещу Марио Топузов. На първо четене поне ми се стори, че... Или поне аз останах така с известни съмнение дали Топузов не беше в нередовна позиция, нищо подобно. Омар Баев. Паса е към Мелитон, топката е във вратата, 3 на 0. Отличната ефективност, която тима на Тодор Янчев демонстрира, продължава и в този момент, който оказал се на стрелкова позиция, успя да изпрати топката, очевидно не чак с толкова сериозна сила, но максимално точно. Центрира топка към Георги Русев. Русев с добавка на два пъти. Александър Любенов се намесва. Тук обаче топката минава гол линията. Сигнал, който Волен Чинков даде заради нарушение на Сердюк. Огневата мощ на ЦСКА 1948 ще става все по-сериозна. Както става и все по-сериозна разликата, с която гостите водят тази вечер. В рамките на борени минути Сердюк вкарва повече попадения, отколкото във всичките си предходни участия с екипа. Над наказателното поле, това трябва да бъде дуспа. Алан Диас с безумно влизане в краката на Георги Русев. Чочев се засилва, стреля, изпраща топката във вратата. 6 на 0 за гостите.